да са, те са на родителите святи. Може да са най-големите наркомани, бандити, крадци, убийци. За родителите децата са любимите деца. Знам, просто не случайно Лев Толстой или кой беше учен е казал, и много вярно, аз сега го разбрах, най-голямите врагове на родителите са децата, които те не могат да мразят. Добре. Виж колко верно е казал. Знаеш колко много така че аз обичам каквито и да сте. С теб съм живял около, не знам, около 30 години. 30 години. И няколко. Не 30. Откакто отиди там в оная къща, вече с мен не живееш, ти даже не се интересуваш. Не, ти си майка от 30 години, аз съм на 30 години. Искам да те питам едно нещо единствено. Да, питай. Ми кажеш честно днеска е Коледа. Да. Аз осиновенец съм. Да. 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 И що така реших? Причината аз съм тая, която... Добре, защо го... Аз съм тая, която... Много те обичам с тази работа. Дето викат хората ти на акълът, имаш ли да си зарежеш двете деца и да вземеш дете на 6 дена? Много те обичам, защото си ми дава сила, възможност и така нататък. Няма го, Бог да го прости татия, да го целуна и него. Да. Ме ти до сега не знаеш ли това нещо? Не. Само подочуваш и... Само така горе до... Аз не вярвах. Да се разбере. Не вярвах. Да, защо не вярваш? Защото не вярвах. Аз не мога да го повярвам до ден днешен, пак и така нататък. Значи аз съм семейство на Мария, на Петър Батаклеви. Да. Не мога да бана друг. Значи... Искаш ли да ти кажа всичко подробно как се? Не. Не искаш? Не. Добре. Нища. Ти си майка? Баща ти много изживя оная катастрофа, дето уби оня човек. Не ме интересува. И искаше да си имам и дете, за да може да рода. Аз бях на 35-36 години, бях съвсем млад. Майко... Обаче аз не пожелах, а пожелах да направя някакво добро друго. Вярваш ли ми? Че ме интересува? Ти щеше да бъдеш в дом, нещастен. Много да обичам. Знаеш. Ти си моята майчица и ще други майки. Вижте. Не съм занапил, бе. Майка ми. С тая пухина главичка. Колко се обичкам аз нея. Сега, защото си пинал го казваш, иначе в трезво няма да го кажеш. Сигурно. Обичаме. Тя моята маминка. И ти показала. Ти си моята майка. Не си показала. Моята майка. Си показала. Покажи. Просто не мога да възприема нещо друго. Какво? Че почина баща ми, вашия дядо. Трудно ти бе? Много. Много ми е трудно, че дядо Пети го няма и много ми е мъчно за него. Всеки ден, всеки Божий ден, много ми е трудно. Той беше много борбен човек, където няма си го простя в живота никога. Благодаря, че ме баща, че ме научи на много работи, че той ми даде живот и майка ми Мария, в който живот аз си правя борби, воювам си с себе си,
и с всички останали и оцелявам. Това е Survivor за мен. Който Survivor няма дам до никой да ми каже не. Не искаш да знаеш кто Кое? твои родители? Кое? Ти не хочеш Не. знать? Не? Не. Не, нямам желание. Моите родители да ти кажа ли кои са? Дядо Петър и мама Мария. Вярваш ли? Моите родители, ако искаха да знаят кой съм аз, щяха да дойдат. Вайно, как ми вклинни в ръка? Изведнъж как ми зададе този въпрос? Да. Не очаквах просто. Потому что он пил? Предполагам. Да, мисля, че е за това. Друг път нямал е смелост. Той наистина няма смелост. Когато е така, не е много разговорлив, не е много... Нали не лапа ли бе? Дали на Бошкови? Бошко, да. Нали го знаеш на Тана, на бабата, нали е Тана? Нали ли Тана? Аз за това Тана, да. Ето това улица горе. Дай да отворя. Той качинара го няма. Ето, Къде е? ето виж. Някой живее тук. Някой живее, за това ти казвам. Някой се е намерил сигурно вече. Лошо ми става. Припадам.
Ванчо не дава да се продава, бабушка. Не дава. Не, това няма. Моля ти се, няма. Тръгваме и така. Сега ще измислим нещо. Не. Няма какво да измислим. Това не е един път, не два пъти, не 10, не 20, не 30, не 50, не 100. Добре, сега 1000 пъти. 1000. Това е тормоз вече 10 години, откак идваме, това се е за мен. Ери, аз сега горе да снимаш тук покрива, да видиш кой е горе панорама. Лягам болна и извън, питам, излизам и така нататък. Трябва да фаниш някой за глушите да му кажеш взимай, защото... Ми намерих аз един. На кой? Намерих за един, брат го. И къде е? Имам го телефона му. Ми, дава ли пари? Да. Колко? 25 Какво? Лева? евро хиляди. Ми, що не ги вземеш? Какво чакаш? Колко пъти ти кам 25, взимай ги. Ми добре, ма ти викаш, че няма. Ти онзи ден говориш, че Абе, не искаш взимай да ги, се бе, продава. като ги. Дайде, де, вземи ги. Къде е това? Дайде да сега, ще ги яде ли? Ами, да като идем вкъщи да говорим по Ми, телефона. говори, направи сделката и ги взимай. Тръгвай спокойно. Израел седи една година. Там ми харчи сам, купи си нещо. Ще накупа. Аз Да? да съм. Ето така ще му става ножа, като твърдо да им падне на ръката на горе. Някой заколен му е да има. Айде. Ади. Горе не видях какво. Взе ли другите ключове? Сият. Ето е, добре. Айде. Как външната врата беше? Те оградата ще е такова, ще отрежат. Зошо е. Как ще влезе? Дойде. Стигай ти, бе! Те заради това са влезли. Никой да пази тук. Ти трябваше да пазиш, обаче и той ни пази. Айде те. Уай! И той ни пази. Щеше да пази уж. Ако има нещо на този свят, сигурно няма. Айде! Всичко е Боже. За какво е такъв голям? Ми дядо Петю го направи и за мен. Обаче аз не искам тук да съм до него. Почему? Още тогава казах, не искам. Искам да ме изгорят и да ми хвърлят праха навсякъде. Дай водичка да полеем, бе. Жаден. Даже и вино трябваше да донесем. Виж как не се сетихме. Аз вече откачам. Вино трябва да се сложим. Сега вода откъде да ходи? Ето е чушмар. Ето е. Сега да работи. Работи.